Као. Опа. Днес ще правим анбоксинг. Шоко крем без захар с растителен протеин. Няма начин. Хайде да отварим. Имаме 3 вкуса. Какао, мента и портокал. Тези кремчета са 100% веган, от български производител. Без палмово масло, без пестициди, без консерванти, без осветителин, с омега-6 и бета-масни киселини. За изход! Просто прекрасни. Имат си лъжичка. Топ! Това с ментата за лятото ни изглежда много свежо. Една опаковка имаме 21 грама протеин, подходяща хора с Специфични хранителни нужди за трениращи, за кърмещи майки, за бременни, за техните сладки дечица. дет се вика за малки и големи. Аз ще ги опитаме. Мирише на мента. Каква е изненада. И на шоколад. Някак твърдо и течно едновременно е. Основата им е на слънчогледов тахан. Който е произведен отново в България. Реално е много свежо. С ментата. Вкусът е много плътен. Консистенцията е много мека. Няма онзи неприятен протеинов вкус, който го има в повечето протеинови барчета и десерти. Много е яко това. С една бисквитка. Как би вървяло. Без захар, естествено. Може да намерите продуктите на Нутел в техния сайт, 20% отстъпка и безплатна доставка, както и в търговските обекти на Mart, Pulse Fitness, Shell и SoFresh.